трудолюбив, изключително достоен човек. Инженер Георги Петров Маджара. Точно така. Още по-силно искам да ви чуя. Страхотни сте, Раднево, винаги сте били такива. Благодаря ви за което. Аз съм Жени Койчева и за мен е огромна чест, че отново имам възможността да бъда тук пред вас във вашият град. А за всички вас пяха, свириха и танцуваха изключителните професионалисти от професионален фолклорен ансамбъл Искра Велико Търново. Създаден през 1960 година, ансамблът е осъществил концертни турнета в Полша и Унгария, Германия, Украйна и бивша Югославия, Кипър, Гърция, Египет, Китай, Италия, Португалия, Холандия и Белгия, Швейцария, Франция, Южна Корея, Филипини, Тайланд, Израел, Сърбия, Турция, по целия свят. Те са наистина великолепни, а днес са заедно с нас тук в град Раднево. Борислав Ангелов е главен художествен ръководител, Лъчезар Йорданов диригент на Народния оркестър и Стилян Кънчев репетитор. Нека още веднъж с силни аплодисменти да им благодарим за тяхното представяне. Благодаря, че бяхте тук с нас и ни подкрепихте. Много доказани и достойни имена като Гео Милев, поетесата Таня Благова, Гинка Русева, Нончо Воденичаров, певец и кмет на община Раднево. Не чух аплодисменти. Добре, прекрасни сте. Продължавам нататък да изброявам имената, които са тръгнали от този град. Марижана Иванова, Силвия, Десислава, политици като Димитър Драгиев и Драгия Драгиев, Андрей Желясков, футболист от националния отбор на България и още много, наистина много доказани и достойни личности са родени тук. И аз съм сигурна, че всичко това ви кара изключително много да се гордеете със своя град. Шестима са кандидатите за кметския стол и 10 са листи. Нека да ги посрещнем. Темелушка Светославова Сотирова, магистър по образование, учител по математика и физика, настоящ общински съветник. Инженер Иван Василев Михайлов, магистър по образование, работи в сферата на енергетиката в рудник Трояново-Север, семеен с 2 деца. Инженер Илия Иванов Илиев, работи в сферата на енергетиката в рудник Трояново-1, здравословни и безопасни условия на труд, настоящ общински съветник. Митко Венчев Кирилов, средно специално образование, управител на строителна фирма, семейен с 2 деца и 1 внуче, настоящ общински съветник. Косио Иванов Иванов, образование средно специално, развива собствен частен бизнес. Даниел Иванов Иванов, образование средно специално, ловен стражар в ловно стопанство, семейен. Венцислав Цветанов Благоев, семейен с 1 дете. Живка Кънчева Илиева, средно специално образование, работи в сферата на енергетиката в рудник Трояново-1, семейна с 2 деца. Живко Желясков Колев, средно специално образование, работи в сферата на енергетиката в рудник Трояново-Север, семейен с 1 дете и внуче. Недялко Йорданов Славов, средно специално образование, има частен бизнес, семейен с 2 деца. Георги Живков Георгиев, образование средно специално, има частен бизнес, семейен с 2 деца. Господин Георги Живков Георгиев. Цветан Михайлов Нейков, образование средно специално, работи в сферата на енергетиката в Родникова. Магистър агроном, работи в сферата на агробизнеса по специалността, семейна с 2 деца. Борис Димов Желев, като ТЕЦ Марица Изток 2, семейен с 2 деца. Евгений Димитров Даракчиев, средно специално образование, има частен бизнес, настоящ общински съветник. И сега готови ли сте накрая с най-силните и бурни аплодисменти
Да приветстваме водача на листата на единствената местна коалиция с номер 68 в бюлетината и кандидат за кмет на град Раднево, инженер Георги Петров Маджара! Можем ли още по-силно? Още по-силно да го аплодираме този достоен, страхотен човек и мой личен приятел, за което имам честта да се похваля. А сега с огромно удоволствие давам думата на най-достойния, на този, който ще държи вратата си винаги отворена за всеки един от вас. Ще бъде честен, отзивчив, ще решава проблеми и ще стои отговорно за своите обещания. Инженер Георги Петров Маджара. Заповядай. Община Раднево. Благодаря, че сте тук, че сте уважили мен и моя екип. Аз казвам се Георги Йовчо Петров. Всички ме знаят Маджара. На 47 години съм, семеен с 2 деца и инженер по образование. Аз съм един от вас, човек на народа. Затова моето мото на кампанията е избирам да ви слуша. Аз съм радневец и съм горд с това, че аз и вие и нашите семейства сме избрали да останем, да живеем и работим тук. Нека заедно да се върнем в общината и да я направим по-добро място за живеене. И 68 за общински съветници. Благодаря на Георги Петров. Нашата единствена цел е само победа! Виждате колко много амбиция, колко хъс, колко енергия притежава вашият кандидат за кмет на вашата община. Силно, силно, силно аплодисменти за инженер Георги Петров и за всички кандидати за общински. За предстоящите 4 години за това как ще направят от община Раднево с нейните села община в България, така и община Раднево има и ще има проблеми. Но аз помня града преди 10 години. Той беше жив и хората живееха с перспектива. Сега община Раднево е някак спряла. Тъжна община, обвита в паяжината на своите собствени проблеми. Ние искаме това да се промени. И то бързо. И знаем как. Нужна е и се грижи за хората. На община Раднево е нужна модерна инфраструктура. Техническа, производствена и социална.